европейските турнири. Ето го първия съдийски сигнал на Станислав Тодоров. Започва този двой. Да видим ще успее ли Стоев. Добро подаване към Спас Делев. Спас Делев уводя. Влиза в наказателното поле. Спас Делев подава към Станислав Йорданов. Ето това беше първата сериозна ситуация пред един от двата отбора. Симезу притиска гостите. Сега отнема се на тази топка и това е възможно за гол. Не! Греда има вдигнат флаг и за засада. Много интересна ситуация, в която гостите сгрешиха. Месимезу пък по някакво чудо... Нападението на Арда продължава. Центриране Спас Делев. Удар с глава на Станислав Йорданов. Ето го най-интересния момент от началото. Топка към Спас Делев. Делев увладява. Спас Делев. Много атрактивно изпълнение на Спас Делев. Ето, че в края на полувремето виждаме полувреме и за неговата креативност. То същото важи и за Шопов. Сега удара Шопов. Какъв красив гол на Васил Шопов. Ето това изпълнение си заслужава да видим няколко пъти. 1-0 за домакините в 50-та минута на този матч. Делев. Царско село. Ето сега центриране. Атрактивно изпълнение на Жужиньо. Тилев. Центриране на Тилев. Делев може да играе с глас. Сега Станислав Йорданов. Удар на Жужиньо. И какъв пропуск на бразилския футболист Арда. Ето това беше най-доброто положение. Не мога да стигне до гол. Сега страхотно изпълнение на Котев отдалеч. Сега Станислав Йорданов. Неговият удар е спасен от вратаря на домакините. Какъв шанс за Арда. Жужиньо.